искъсана старта. Кани ви Всички маняци да дойдете на старта с BMW осмица и Мерцедес GT63 и Ники Патрона. Вали гърми на Ники Патрона, пак му върви. Той е вълк единак, провадия, той е човекът. А Канади Кенто Ники Патрона е BMW осмицата и Мерцедес GT63. Душманен тут дикен. О, Ники